ясно, че е кликбейт. Да не съм луд да пия белина. Аз съм само на син камък и цянкали. В днешния епизод обаче ще ви запозная с този умопомрачителен тренд. Тъжно ми е до какви страшни нива може да стигат дезинформацията и липсата на елементарен разсъдък, да не кажа липса на мозъчни клетки. Предупреждавам, подчертавам. До края на епизода често пъти може да ви се свие стомаха и да ви стане гадно в устата. Гледате на собствена отговорност. Здрасти, брат! Бях много малко леко сконфузен от факта, че по последна информация 10 000 наши сънародници консумират белина профилактично срещу корона. Brand new high level и cutting edge коктейл срещу вируса. Разбира се, белината е къде по-ефикасна от някаква ретроградна скалъпена ваксина. Няма да се очудя уважаемите сънародници да минат на прах за пране срещу спин или на бабин илач от ръжда, ногти и кисело мляко срещу щупентас. Но за да не говоря без покритие, първо малко история. А преди малкото история, брати и сестри, един сабскрайб за канала и една камбанка, за да може развитието на този канал да продължи и YouTube да ви предлага преди всичко него. А не видеа на хора, които се друсат с перилни препарати. Мерси. Спокойно, тук не сме ние иноваторите. Има и по-невменяеми. Истинската популярност на феномена започва преди 7-8 години, когато в YouTube започват да се увеличават видеята на пранкове на хора, които пият белина. Аз ви казвам, че пранковете, освен да те научат някой дебилизъм, друго не могат, вие не вярвате. Ютубър на име Joey Salads директно скандализира супермаркет, като се прави, че пие перилен препарат. Но нека да направим и точна разлика между веществата. Дилърите да наострят уши, защото няма излишно познание. Белината е около 8% натриев хипохлорид във вода. Тези 8% правят тъканите на дрехите, а най-вероятно и вътрешните тъкани на органите на хора, които я пият, безцветни. Когато пипнеш белина, няма чак такъв проблем, защото кожата ти на пръстите е различна от кожата ти в устата. Там тя е много по-тънка и чувствителна. Разбира се, най-малко поражение би имало, ако я изплюеш веднага. Колкото по-навътре обаче отива, толкова по-зле. Добре, мисля, че ме разбраха. В днешния епизод повече обаче ще чувате наименованието хлорен диоксид. Той не е идентичен с белината, но крайният резултат е един и същ. А и двете се използват за дезинфекция или почистване на повърхности. Хлорен диоксид се слага и във водата в басейните, точно заради дезинфекция. Никой обаче не влиза с халба в тях да си пълни и да си пива, нали? Само преди месец лидерът на антиваксерите в Австрия почина от вируса, пил белина, отказал помощ и четем. 65-годишният човек се опитал да се излекува с инфузии на хлорен диоксид. Инфузии на хлорен диоксид. Инфузии на хлорен диоксид. Основата, от която се прави белина, но безуспешно. Два дни преди да почине, той е приет във Виенската болница с много дихателни проблеми и въпреки това не пожелава да получи никаква здравна помощ. Здравните работници решават да го изпратят вкъщи, където той продължава със своя метод на лечение, но неуспешно. Не бе, пичове, белината работи, просто човекът е объркал дозировката. Иначе, несъмнено, това е лекът на новия модерен човек. Един от най-големите застъпници на железобетонната теория е Андреас Калкер, който промотира продажбата на MMS, Mineral Miracle Solution, което е на практика хлорен диоксид. Консумирането на тази дегизирана белина може да доведе до болки в гръбнака, безсъние, повръщане, диария, интоксикация, бъбречни кризи. Но бъдете спокойни! Според Калкер, MMS лекува рак, спин, аутизъм, хепатит, артрит, каквото се сетиш от до. Дали за това Калкер има често проблеми с закона? Разследван, съден, арестуван. Едва ли? 2012 е арестуван в Ибиса, че е нарушил испанските закони за здравеопазване. Влезте, вижте, прочетете. Човекът си е намерил ниша, прави си паричките на гърба на склонни към конспирации хора и го боли швепса. В допълнение към тези тъжни факти, само преди 2 години 100 души в САЩ, които гълтаха дезинфектанти, влязоха в болници, 10 от човешките гении погълнали. Ха! Белина. На мен пък, като българин, ми е мъчно за тези 10 000 българи, че така и така намаляваме с 80 000 на година, не бих искал тази цифра да стане 90 000. Ето какво се случва у нас. Но преди това.
Скъпи приятели, ако харесвате това, което гледате, можете да ме подкрепите в платформата Patreon с сума близка до вашето сърце. Не, съдържание там няма да бъде качвано, защото всичко мое ще продължи да достига тук в YouTube безплатно до вас. Станете пряк съучастник в видеопроизводството, платете хонорара на оператора, дайте своя дан в развитието на канала. Разбира се, само ако ви е кеф. Линк отдолу в описанието. Благодаря на всички, които го направиха до тук. Подкрепата ви е незаменима. Твърде вероятно е различни вещества да имат различни въздействия на различни организми. Обаче, има и хора, които обичат да ядат тоалетна хартия. I'm 34 years old and I live right outside Chicago and I love eating toilet paper. Това не значи непременно, че е супер окей да го препоръчваш наляво и надясно като фамозен ордьовър. В YouTube има видеа на българи, които правят такива неустановени смеси. Концентрата не е приятен, не го вдишвайте. Издърпвате си 20 мл, пръсквате. Ето вижте реакцията как започва да става по-жълто. Сега капваме 20 капки. 1, 2, 3. Внимавайте обаче какво гледате и от какво се повлиявате. Освен от български ютубъри, здравето ви може да е в опасност и от клипове на методи за лечение. Тук искам специално да благодаря на BTV и по-конкретно Стоян Георгиев за ценните разследвания, които сега ще обобщя. През 2019 хващат бургазлия, който продава белина като лекарствен продукт. Вижте, Матово, защо не съществува вече сайта, през който вие продавате и разпространявате въпросното средство? Той вече не съществува и е премахнат, свалена цялата информация. Да. Ще ви кажа защо. Просто... Човекът има аргументи и ние, разбира се, че безрезервно вярваме на тях. Сайтът обаче е свален и продуктът е свален. Запомнихте ли този факт? Това действие до края на клипа ще се повтори. Вижте сега нататък. Преди няколко дни пък излезе второто разследване. Благодарение на пандемията вече говорим за цяло затворено общество, което се събира и прави проповеди в подкрепа на тази необикновена теория. Това са същински революционери и апостоли на свободата. Добре дошли, благодаря, че присъствате днеска тук и ми разрешавате да ви стимулирам с информацията, която имам и да изпълня моето предназначение, което е да ви стимулирам към мутацията. Това ми е много витиевато и не достигам до холистичен синопсис. Трябва ми по-екзактно каунтифициране на максимализирането. Ние имаме силата и задачата да споделяме тази светлина на всички останали. Защото времето е дошло. Вече няма време да се крием. Ние сме... Бъдещето е тук. Няма смисъл да се крием. Да. Реших да отворя YouTube профила от репортажа и да намеря цялото видео, за да задълбая повече в тази нова религия. Йо! Чудо! Видеото е свалено. Познато, а? Ама то госпожа, момчето се притесни от репортажа по BTV и ние да го защитим, госпожа, аз искам да кажа на вас. После този съвременен партизанин говори за пагубното въздействие на ваксините. Фактите са, че най-много умрели са възрастните хора и най-много умрели са възрастните хора с 96% ваксинирани. Господине, ако не си правехте шотове дезинфектант и бяхте отишли да дадете едно дежурство в интензивно COVID отделение, може би щяхте да говорите друго. Да давам обаче още трибуна на мозъчните ви прадни, би било обидно за аудиторията ми и ще прекратя. Но, брати и сестри, знайте! Това означава, че има нещо свързано с ваксините. Има нещо свързано с ваксините. Изключително ефективна окислителна терапия. CDS или хлорен диоксид. А, сега, да си дойдем на думата. Ето го прословутия CDS, което е производно на другия продукт MMS, който споменах по-рано. И двете подобни смеси се продават в интернет в доста скъпарски и лицензирани бутилки. Отварям друг сайт, в който чета, че едва 30 мл от тази манна небесна се равнява на 22 лева. И четем прелюбопитно съобщение. Спираме временно производството и продажбата на дезинфектант за питейна вода хлорен диоксид от 5 февруари 2022 или до изчерпване на наличните количества. Deja vu. Това вече го видяхме 2019 с господина от Бургас. Помните ли? Вижте, Матово, защо не съществува вече сайта? Е, как така бе, пичове? Нали е супер полезно? Хем е полезно, хем го спирате. Ако сте убедени в правотата си,
Защо ще се спира или крие? Бих завършил така. На някои хора не им харесва да са в миманса на събитията и да нямат добавена стойност към важните обществени процеси. Те се чувстват значими със своите небивалици, защото други хора също се чувстват значими, когато ги повярват. Това е точно като хората, които вярват, че Земята е плоска. Или като тези, които вярват, че Земята е поничка. За съжаление, всички те са чисто и просто съжалявам, че ще го кажа, приятели пиещи белина. Неудачници. И ако искате да си съсипвате здравето, поне не правете бизнес от това и не сейте дезинформация. Мерси. Възможно е да отнеса някой друг дислайк от белинозависими. Така че разумни юроде, цъкни един лайк за отпор, за да не ми пратят клипа в девета глуха. А ако това съдържание ви харесва, не забравяйте и да се абонирате за канала Чеф с камбанк, за да може клиповете ми да ви изненадват на неочаквани места. И не на последно място, приятели, наред с изпростяването с класа, бих искал да отправя един апел за помощ към един наш сънародник, свързал се с мен. Историята му ме трогна, защото за първи път чувам нещо подобно. Допреди година Зарко има абсолютно нормален живот. Работи на компютър, програмист е, живее в Пловдив. Изведнъж обаче нещо се случва със зрението му. Към днешна дата, цитирам го, с затворени очи виждам непрекъснато хиляди искри, снежинки, като в снежна буря, падащи звезди и светкавици. И знаете ли кое е най-лошото? От година няма диагноза. Понастоящем Зарко стои постоянно с затворени очи и обикаля със семейството си лекари в цялата страна, за да се установи какво му има. И никой не му казва, защото никой не знае. Средствата им привършват и никой не знае колко още ще са нужни. Най-важното е към днешна дата да се установи диагнозата. Оставям банкова сметка долу в описанието на клипа. Също имейл и телефон на Зарко при желание за контакт с него, както и линк към подробна статия за неговата история. Българският народ неведнъж е показвал своята съпричастност. Време е да го покаже и моята аудитория. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Ай, чао!